Тежка катастрофа между два товарни автомобила блокира движението по северната скоростна тангента в района на Илиянци. Инцидентът е станал в следобедните часове, когато единият тир е преминал през мантинелата и е излязъл частично извън пътното платно. Малко след това втори камион се ударил в ремаркето му, след като водачът не успял да спре навреме. При сблъсъка кабината на задния тир е била сериозно деформирана и усукана от силния удар. Веднага след катастрофата е избухнал пожар в предната част на превозното средство, като пламъците са обхванали кабината. По първоначална информация огънят е тръгнал от моторния отсек вследствие на удара, а на място са изпратени екипи на пожарната за овладяване на ситуацията. Движението в района е напълно спряно, като са образувани сериозни задръствания в двете посоки. Полиция регулира трафика и отклонява автомобилите по обходни маршрути. Извършва се оглед на местопроизшествието, за да бъдат изяснени точните причини за инцидента. Към този момент няма официални данни за пострадали хора. Предстои разследване, което да установи дали става дума за несъобразена скорост, техническа неизправност или друга причина за тежкия пътен инцидент. Властите призовават шофьорите да се движат с повишено внимание и да спазват дистанция, особено при интензивен трафик и тежкотоварни автомобили. За още новини, не забравяйте да последвате стадото.com.